Здравейте хора, аз съм Сашко БГ. Тук ще ви покажа един швейцарски нож. Тук до мен е тате. Ще ви разкажа малко. Това швейцарско ножче. Не го дръж така. Това швейцарско ножче има много функции. В него се намират ножче за рязане, други функции, той се използва за риболов, за лов и за други функции. Това ножче има функцията многофункционално. Има отверка. Има отверки. Има ножчета, които са за риболова, помагат за риболова. Има такива пинсети, има клечка за зъби, има пинсети, които помагат много, има химикалка, има химикалче, има за отваряне на консерви, ето отверка има, това е за отваряне на консерви. Има много функционално ножче тук, което служи за добър помощник на човек. Много добре служи в гората, за туризъм, за спорт, за неизменен помощник на човек. Много добро качество, много качествено направено, много красиво и съответно неизбежен помощник на човек. С него могат да се режат плодове, зеленчуци и други неща. Също могат и да се правят ремонти. Ето с тази отверка, тук с тези отверки да се правят отверки, да се отвиват винчета, да се завъртат винчета, да се отвиват гайки и други неща, да се завъртат, да се сменят разни отверки с разни номера, с звездичка, с такова, което нещо е много функционално и спестява и време на човека. И това швейцарско ножче е изработено от качествена стомана, която с времето, предполагам, не съм до някъде. Извинете хора, само стана проблем. Айде, продължайте. Това швейцарско ножче, мисля, че, доколко съм запознат, мисля, че с всички швейцарски ножчета без повреди са с доживотна гаранция. Ако не се повредят, много голямо добър помощник е на човека и във всяка вид дейност. Както споменахме, лова, риболова, в кухнята, в къщи инструмент, в който помага на човека да отремонтира разни неща по къщата, по колата. Има химикал, както казах, има клечка за зъби, има пинсети, има тук карафичка такава специална, много функционално ножче, което използва в много области на живота. Помощник добър на човека. Да, помага за много неща. И това мога да кажа за това нещо. Изработката е много добра, много прецизна, много точна, много здраво, същевременно и компактно и малко. Това е от мен. Нататък Сашко ще ви разкаже каквото желае. Значи хора, това е много хубав нож. Може да го използвате да завъртвате винтове, за много неща. Ако, например, ходите на лагер и ще ви трябва да се нуждаете от нещо подобно, като това ножче, трябва да си го купите. Тате, откъде го купи? Специализирани магазини на ОМВ, на такива специализирани магазини, които го имат това швейцарско ножче в такива. Да. Хора, ето тук, например, може да завъртвате винтове, може да си режете разни храни. Хора, това беше от мен. Аз бях Сашко БГ и чао!